вече е тук до мен. Ще си говорим за музика. На 10 юни в зала 3 на НДК ще се състои мултимедийният спектакъл «Божествено начало». В музикалната идея на спектакъла е залегнала идеята за борбата, вечната борба между доброто и злото. Тази вечна битка, която кара всички нас да се замислим за нещата от живота, повече за този спектакъл, ще разберем от неговия създател, Симо Лазаров. Мислих да кажа виновник, но да не прозвучи малко по... Ами той е виновник, защото да направиш един спектакъл, трябва да си до известна степен така виновен за това, че ще ангажираш толкова хора, ще им отнемеш времето, после ще каниш публика и така нататък. Това си е в рамките на шегата, разбира се. Виновен сте обаче и за нещо хубаво, което ще се случи на всички зрители, които ще дойдат на 10 юни. Какво точно ще видим тогава? Да. Надявам се, че ще бъде хубаво, защото това е един примерен спектакъл. Божественото начало, то е у нас. Божественото начало в природата, в музиката, в изкуството, в човешкия живот. Всичко това обединено с музикалната идея, обединено с идеята, която е драматургична, мултимедийната идея, която ни води през цялото време и разбира се с много музика, е идеята на спектакъла, която така, мисля, че в един момент тези обединени идеи се превръщат в едно музикално преживяване и мисля, че в този смисъл ще бъде интересно. Преди да продължим разговора за премиерата на спектакъла, да видим сега малко кадри от този спектакъл точно. Разбраха защо се правят сравнения между вас и Жан-Мишел Жар. Да, опитват се да се правят такива сравнения. Това като комплимент ли е за вас? Или не ви е доколкото, да, доколкото, не, приятно ми е, но музиката е различен стил. Иначе така, тези мащаби, може би, ако бяхме в другата посока на света, ще бъдат още по-големи. Защото аз обичам така, не само цялата мащабност, а смисловата в посока на изразяване на идеята. В случая това е идеята за Божественото начало. Това е една част, която отдавна я написах и няколко пъти се показа пред публика с много добър успех, бих казал. Всъщност тези кадри, които видяхме, за да поясним, ще бъдат вмъкнати в големия спектакъл, премиерата. Да, тази музика. На Божествено начало. Тази да. Музика, сценографията е много по-различна. Участват около 90 души, хор, синтетичен симфоничен оркестър, солисти, оперни певици, танцов театър.
Това са много студенти, които взимат дейно участие от Нов български университет. Много внушителен хор видяхме в видеото. Сега ще бъде още по-голям на този спектакъл. Да, защото идеята за божественото начало, започвайки от, създаването от началото на човешкия живот, през целия му живот на човека минава през различни стадии на развитие, през различни исторически етапи, през различни срещи с природа, с историческо начало, с оцеляване понякога. Идеята трябва да бъде по някакъв начин доказана, че е мащабна, че всеки човек има свои преживявания, които в един момент го възвисяват на пиедестала на добротата. Една от темите е доброто от човека. В противопоставяне с злия гений, който разбира се съществува, но ние трябва по някакъв начин да докажем, че малко и много да не звучи така комично, но хепи енд да си е хепи енд. Добре, Дема, може ли чрез един такъв спектакъл да се покаже всъщност тази голяма борба между доброто и злото и да покажем, че доброто побеждава? Това е майсторството на всеки композитор, на автор, на постановката, на големия екип, който работи с мене, да внушим у публиката, че това е възможно. Да внушим у публиката, че доброто побеждава. Разбира се, на всяка цена трябва да победи, защото то е заложено от човека. Това зрънце, което това е, тази искра, която всеки човек притежава, тя трябва да прерасне в пламък, в огън, за да този огън да донесе добрината. Ние сме склонни да бъдем добри. Ние трябва да бъдем добри. За да се появи това пламъче на добротата, за да се случи този спектакъл, вие казахте преди малко в предварителния разговор, че много време сте подготвили спектакъла, много хора участват. Как се случи организацията? Трудно ли беше? Организацията не е трудна, ако се започне отдалече. Аз имам идеята за този спектакъл от много години наистина. Части са правени, но в един цялостен вариант, сега ще бъде представен като премиерен вариант, с нови мултимедийни заснети кадри, с нова постановка на хореографията, нова лазерография. Всичко това е мислено много време. Организацията е в ръцете на моите помощници, които не са малко, с активното участие на департаменти от Нов български университет. И когато всичко е обединено под едно добро ръководство, мисля, че нещата се получават. И имаме вече добър опит в това отношение. Почти за трети или четвърти път с този екип и с тези състави от Нов български университет участваме в Салона на изкуствата на Националния дворец на културата. Така че опита го имаме, организацията е създадена, както се казва. Да. Като какъв стил можем да определим вашата музика? Специално тази музика, която ще бъде представена на този спектакъл, тя е в, така бих казал, едно симфонично развитие. То даже и в анонса е казано, че участва синтетичен симфоничен оркестър. Това сме двама души, които свирим на синтезатори. Но това са свират всичките партии на синтезаторите. Бих казал, симфоничен елемент има до голяма степен. Иначе музиката, която аз пиша, която правя на другите концерти в различни стилове. New Age, Space Impressi. Преди доста години започнах с тези космическите сюжети, защото тогава много ме вълнуваха, сега пак ме вълнуват. А това е едно своеобразно продължение на космически сюжет. Ако се замислим, божественото начало е и в космоса. Трудно ли е много? В смисъл, имате една много внушителна биография. Освен музиката, която видяхме, имате 8 книги, над 40 научни публикации, 9 дългосвирещи плочи, 16 CD албума, множествено касетъчни компилации. Над 2000 концерта и освен това сте преподавател в Нов български университет. Как се справяте с всички тези неща? Ами, може би трябва да погледнете егънато и ще видите, че за толкова години е възможно да се направи. Егънато и желанието е ясно, но иначе. Знаем в България, че за творците е най-трудно.
Аз съм общо взето много организиран човек. Успявам да организирам и хората около мен, в добрия смисъл. Не работя по график, някакъв такъв да кажем, че всеки ден имам намерение да пиша 5 минути музика или да... Той идва от само себе си. Обаче споделихте с нас, нямате график, но споделихте, че ставате в 4-5, даже да, по-рано и от нас. Да, по-рано ставам. Това е много полезно, защото аз работя в това време, ако музата ме вдъхновила, изпоходила в този час. Ако не, винаги има какво да се прави сутрин, така когато главата е свежа, когато навънка птичките пеят. Така една поезия, така, която помага на твореца да работи и на... Аз водя тази програма в Нов български университет, компютърно музициране, която изисква също добра организация. Това е музика и технологии. Обединяването на тези две сфери е много важно и аз трябва да го организирам по някакъв начин. Мисля, че с моя екип от Нов български университет го правим това нещо. Благодаря ви много. Ние ви желаем успех. Нека да напомним още веднъж на зрителите. 10 юни. Зала 3 на НДК. 10 юни в трета зала. Трета зала. 19 часа. Божественото начало. Мултимедийна лаборатория импресия за синтетичен симфоничен оркестър, хор, електроника и много визуални ефекти. Желаем ви успех. Да, сега ще видим и част от един ваш концерт. Вижте го и вие.
След като видяхте част от грандиозния проект на Симо Лазаров, сега ще видите един друг грандиозен проект, а именно този на Софийската опера.